Аз съм Авитохол, син на Сърната, господар син, владетел на прабългарите. Аз съм родоначалник на рода Дуло, който е роден от реката Дулосо, където живеехме с баща ми Атила и братята ми. Ние бяхме могъщ народ, който владееше степите и планините, който се бореше с римляните и персите, който търгуваше с хазарите и арабиите. Ние бяхме свободни и силни, като вълци и коне, които бяха наши тотеми от Тангра. Аз съм този, който изобрети ракията, напитката, която дава живот и сила. Аз я открих по случайност, когато бях в пустинята, където се скрих от враговете си. Аз имах само една бъчва с грозде, което бях взел от едно село, от един пазар. Аз не знаех, че гроздето се е вкиснало и се е превърнало в вино. Аз го пих, за да утолия жаждата си, но то ме опия и ме накара да заспя. Когато се събудих, аз видях, че бъчвата се е разбила и виното се е изляло. Аз се разгневих, защото това беше единствената ми храна и питие. Аз събрах останките от виното в един съд и го сложих на огъня, за да го загрея и да го направя по-вкусно. Но тогава се случи нещо чудесно. Аз видях, че от виното се изпарява една прозрачна течност, която се кондензира на капака на съда. Аз я събрах в една чаша и я изпих. Тя беше много силна и ароматна, като нищо друго, което бях пил. Тя ме сгря и ме освежи, тя ме развесели и ме оживи. Аз се почувствах като нов човек. Аз си казах, това е ракия напитката, която дава живот. Аз си запазих тази тайна и я споделих само с най-близките си приятели. Аз продължих да правя ракия от различни плодове и зърна, като експериментирах с различни рецепти и подправки. Аз я пих всеки ден, за да се поддържам здрав и млад. Аз се пренесох в гората, където си построих крепост и събрах верни последователи. Аз се борих с враговете си и ги побеждавах с лекота. Аз се разширих и създадох държава, която се наричаше Велика България. Аз бях уважаван и обичан от моите хора, които ме наричаха хан. Аз живях 300 години, като не остарявах и не боледувах. Аз бях най-великият владетел на прабългарите, който е роден от реката Дулосо, който е изобретил ракията, който е дал живот на своя народ и род Дуло.